Как да комбинирате оверсайз дрехи? Елате с мен! Ето как една огромна оверсайз жилетка може да се превърне в елегантна находка. Дърпате едната част на рамото надолу, така че да изглежда като паднал ръкав. И ето го втория вариант, в който сме подпъхнали жилетката в клина. Изглежда стилно и секси. Сега ще ви покажа как да направите тази мъжка или оверсайз тениска да стои по вас елегантно. Събирате предната част на тениската отпред, слагате еластик, в случая може да се наложи да го увиете 2 пъти, за да е по-стегнато и да не ви пада. Навивате го навътре и ето го резултата. А за тази огромна оверсайз летена блуза, решението е да сложите високи бутуши с ток. Повечето оверсайз блузи изглеждат по-прилепнали по тялото и изглеждат още по-елегантно с висок ток. А широките панталони изглеждат винаги добре с един прилепнал потник. А вие обичате ли оверсайз дрехи? Напишете ми в коментарите.